добре седяхме, че се направихме пулка от миналия матч и така днес взедахме с друго лице и показахме, че можем и към навън, както всички казва, че не можем. Ядосаха критиката, които получиха в медиите и си го изкарахте днес на лица? Не, не мисля, че са ни ядосали. Мисля, че Ботев излезе с официално писмо, само се говори против нашия дрес, против ръководството. Мисля, че няма смисъл това нещо. Много спокойно си беше всичко. Излезахме днес, играхме добре, говорихме се през цялата седмица и победихме заслужено. При 1-0 за Литов очаквахте ли? Ти лично вярваше ли, че може да обърнете резултат? Да, това, че са ни вкарали един гол, не означава, че трябва да се предаваме. Но се продаваме с нашите игра и имахме своите положения, както казах, се възползваме от тях. На какво се дължи промяната в поведението на целия отбор? Не, промяна мисля, че няма. Просто се подадахме ръка. Казахме, че няма как така да продължава, нали, вкъщи да играем добре. Навънка нещо да не се получава и излезахме и заслужено победихме. Феновете сега след края на матча поискаха победа срещу Левски. Ние се надявам да ги зарадваме с нова победа.